Анджело е върхът. Може би е твърде... Да, беше супер. Изкарах си страхотно. Опа! Какво става тук? Някой е откраднал очилата на господин Фуд. Ао! Кой би извършил подобна глупост? Не знам. Получил е анонимно обаждане, че крадецът е скрил очилата в шкафчето ти. Смейте се колкото си щете, но онзи, който ми е взел очилата, ще загази здраво. Ау! Ей, смотаняци! Си ти, Трейси. Анджело, представи си. Ами ако ти кажа, че аз съм откраднала очилата? Защо ще го правиш? За да ги сложа в твоето шкафче, тъпча. Как да не бъдеш Анджело? Вярваш ли, че го е сторила? Това е подло. Сигурно блафира, за да ти влезе под кожата. Охо, тя не блафира. Говорим за Трейси, хора. Трябва да взема очилата от шкафчето си преди господин Фул. По мои изчисления, 34 минути на шкафче, по броя на шкафчетата по редовете. Имаш 15 минути и 22 секунди. Да действаме. План 1. Барикада от бюра. Добре. План 2. Змийска заплаха. План 3. Амнезия и амнистия. Леле, как го прави? Черна магия? Имам пълен списък на всички планове на Анджело. О, няма да стигнеш до шкафчето си на време. 200 реда и 1 месец, не, 2 месеца наказание. След часовете. О, какво е? Това е малката ми колекция. Часовникът тик-так, Анджело. Тик-так, тик-так. Това е Пупчо, моят Пупчо. Леле, Анджело, какво ще правиш? Държите в шах. Не бой се, Шър. Трейси знае всичките ми планове, но не знае, че винаги мога да измисля нов. Сетих се. Ще се промъкна тихичко до столовата. Ще изключа тока и училището ще потъне в мрак. Ще взема очилата от шкафчето си преди Фуд да стигне до тях и Трейси да се усети. Анджело, спри да ядеш кексчета. Трейси? Казах ти, Анджело, не можеш да ме надхитриш. Но това беше нов план. Познавам те като 5-те си пръста, Анджело. Аз знам как мислиш. Тик-так, тик-так, тик-так. Тя те изигра. Нека си признаем, добра е. Трябва да съм по-добър от нея. Така, Трейси знае как мисля. Значи винаги ще е една крачка пред теб. Освен, ако мисля не като себе си, а като някой друг. Я пак? Шарут, ти, например, как би взел очилата? Аз? Да, ако си на мое място, какво ще направиш? Като за начало ще съставя задачата, а всъщност това е уравнение. Ако имаме скоростта, с която Фуд се движи към шкафчето, броя на шкафчетата, теглото на очилата, извадим си... О, не, ще отнеме часове. Ами ти, Лола? Ще те помоля ти да ги вземеш. Благодаря. Или не? Ще използвам цирково урадие. Добре. Не е много в мой стил. Плюс 1 на ум е равно на... Невъзможно. Тик-так, тик-так, тик-так. Добре, че някои хора в това училище са извън подозрение. Ако знаеше, че тя ме е натопила. Не се разсейвай, Анджело. Гледай целта. Да, съсредоточи се. Какво би сторил Итан?
или си свършен! Край на играта! Не, твърде реалистично. Ами тренерът? Тренер Зонка. Какво би сторил? Давай, Анджело, темпо! Още 10 обиколки! Не, още 20 обиколки! Само да попитам, как точно планираш да стигнеш до шкафчето ми? Това е операция Зонкатака! Режно салто! Ху! Кълбо! Ха! Колело! Ха! Задно салто! Ха! Двойно салто! Ха! Хо! Тройно салто! Хо! Ха! Ху! И стойка! Ха! Куц крак! О! Може би е твърде спортно за мен. А нещо в стил манети? Интересно. Огън! Супер! Манети! Весел! Шкафче! Забравил! Манети не му пука! Манети. Надеждата ми е в кашкавалко. Извинете! Простете! Извинете! Господин Фулт, простете за безпокойството. Не бихте ли погледнали настрани, за да извадя очилата от шкафчето си? Моля, моля, моля! Наказан за 20 години! Не, поне на квадрат. Умножено по 100. Фулт се приближава. Гадост! Трябва да приемем фактите. Ей, веднъж печелиш, друг път губиш. Какво става, Анджело? Предаваш ли се? Осъзна ли, че не можеш да ме победиш, защото съм по-умна от теб? Права си, Трейси. Може би си по-умна. Затова искам да видя как ти би се справила. Ха? Какви ги дрънкаш? Сканирам коридора! Сканирам коридора! Ученик Клайд, 13. Вероятност за нарушение относително висока. Нарушение! Нарушение! Правилник член 216. Скейтбордовете са забранени в училище. О, стига! Не ми го взимай! Няма, ако се предадеш на господин Фулт. Добре, добре. Ето, вземи го. Твой е. Нарушение! Нарушение! Член 175 от правилника. Знам. Комиксите са забранени. Съжалявам. Признай си пред господин Фулт и ще си ги задържиш. Не. Само не Фулт. Признай си. Знам какво да правя. По-бързай! Господин Фулт, спрете! Да, Анджело. О, господин Фулт, очилата ви са в моето шкафче. Не, стой! Това е Шантаво! Защо си признава? Трейси ги открадна! Полудял е! Беше просто глупава шега. Но сте прав, изобщо не е смешно. Щях да ви ги върна, но вие започнахте да претърсвате шкафчетата и се оплаших да не ме обвините. Съзнаваш ли, че това е много сериозно, Анджело? Но е добре, че каза истината. Честността е качество, което ценя. Какво? Донеси ми очилата в кабинета и ще обсъдим наказанието. 2 часа. Не, 1 час наказан след часовете. Ау! Дай 5. Супер! Добре го изигра, Анджело! Браво! Победих! Или не? Не знам. Да, победих! Ти получи наказание. Аз печеля! Вярно е, наказаха ме. Но можеше да е много по-зле. Нарушение!
Нарушение! Нарушение! Нарушение! Нарушение! Тик-так, тик-тик-так, так-тик. Анджело! Гледката на сриващата се Трейси си струваше единия час наказание.